светлината на моя живот. Сандия? Татко, вечерята е готова. Ще ти сервирам. Не, снахички. Не съм гладен. Майко, защо не си докоснала храната? Не си ли гладна? Нали Сурач се обади да каже, че ще изпрати Сандия до Джейпур и утре ще се върне? Не се тревожи, майко. Хъпни си нещо. Чуваш ли? Майко? Моля те, хъпни. Защо толкова се притесняваш? Това, което искаше, се случи, нали? Нали според теб Сандия не заслужаваше брат ми? Бях свидетел как ден и нощ ти се тревожеше за Сурач. Сега тревогите ти свършиха, майко. Брат ми се спаси завинаги от лъжите на Сандия. И всичко ще бъде наред. Тогава какво те натъжава толкова, майко? Защо? Защо си толкова огрижена? Бракът не е като дрехите, които носим. Дрехите могат да се сменят всеки ден, без да има последици. Но ако причиняваш болка на други хора, ти също много страдаш. Викрам, Сандия не беше само жена на Сурач, а и наша снаха. Дори когато изхвърлят старите мебели, човек страда, защото е привързан към тях. А сега си замина човек. О, богове! Сурач, сине, никой не те разбира. Защо? Защо го направи? Защо изхвърли Сандия от дома ни? И най-вече от своя живот? Сандия, вземи този телефон.
Братко, може ли да използвам телефона ти, за да се обадя спешно? Момент. Жена ми... Заповядай. Благодаря. Сандия, Синът ми е мъртъв! Не можеш ли да заспиш? Кажи ми нещо. Нали ти винаги си подкрепял снаха ни Сандия? Дори когато всички останали са били срещу нея. Но днес, когато Сурач я изгони от вкъщи, дори не си отвори устата. Защо? Защо не спря сина си на вратата? Как? Как можа да запазиш мълчание в такъв момент? Защо не спря Сурач? Защо не опита да го вразумиш? О, богове! Кажи ми нещо. Защо мълчиш? Имам право да знам какво ти се върти в главата. Слушай. Вече се изнервям. Стига си мълчал. Кажи нещо, моля те.
Какво да кажа, Сантош? Няма нищо за казване. Ти си доволна? Нали тя беше твой враг? Каквото и да се объркаше вкъщи, хвърляше вината върху нея. Сега я няма. Завинаги си замина. Сега ти, твоят сурач и цялото семейство ще бъдете щастливи. Нали винаги си искала това? Можеш да отидеш да почерпиш. Хайде! Този път бащата на Сурач не греши. Прав е. Винаги съм искала да си тръгне. Но днес... Сега, когато вече я няма, защо душата ми не намира покой? Защо толкова ме е страх? И защо сърцето ми се свива? Да. Защо? Може ли телефона? Да, ето. О, велики богове! До кога ще ме подлагате на изпитание? Не съм ли доказала своята вяра? Че децата ми страдат толкова много. Ако искате да накажете някого, накажете мен. Ако и това ви е малко, тогава вземете живота ми. Но освободете децата ми от тези мъки. Освободете децата ми от тези страдания. Спасете децата ми. Не мога да издържам повече. Истина ви казвам. Сантош! Сантош! Отвори вратата, Сантош! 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 Какво има? Защо си тук? Автобусът за Джейпур в 6 часа е катастрофирал. Какво? Видях по новините и дойдох веднага да ти кажа. Сандия беше в него, нали? Чави! Менакши! Викрам! Викрам! Мохит! Какво има, майко? Какво е станало? Какво има? Какво е станало, мамо? Викрам. Сине, автобусът, с който пътуваше Сандия, е катастрофирал. Татко, седни някъде. Сестро, кажи ми. Кажи, че не е истина. Кажи ми. Истина е. Майко? Сурач на същия автобус ли се е качил? Не се тревожете. Няма нищо страшно. Няма защо да се притеснявате. Той е много по-добре отпреди.
Ти си съвсем непозната, но спаси живота на сина ми. Ти дари кръв за непознат човек. Толкова си добра. Нека боговете ти дарят щастие. Няма защо да ми благодарите. Сестро, преди малко разговаряше с една жена. Съпругата ми, Сандия. Да, не знам как се казваше, но тя спаси живота на сина ми. Сигурно боговете са я изпратили. Изпратиха я на земята, за да дари кръв за сина ми. Не е ли търсиш? Току-що тръгна натам. Не плачи. На кого е това дете? Чие е детето? На кого е това дете? Това е дъщеря ми, дъщеричката ми. Това ли е майка ти? Скъпото ми дете. Отведете я. Благодаря ви. Сандия! तुम जो संग हो लागे है मुझको सारा जहां अपना मुझे मिलके चलेंगे है ये कसम जो साथ तेरा मुझको मिले राहों से कांटे हम चुन लेंगे धूप में छाया बन के चलेंगे जग से निराला होगा साथ पिया जी मारे सपनों की तू परवाज पिया हारो मारो मिलन ऐसो लागे रे साथी जैसो दिया और बाती हो दिया और बाती हम Сандия! Добре ли си? Аз толкова се притесних за теб, Сандия. Вече мислех, че съм те изгубил завинаги. Боговете ме наказаха за всички страдания, които ти причиних. Сандия, молех се на боговете да не ми го причиняват, защото те знаят, че го направих, за да бъдеш ти щастлива. Исках да те откъсна от себе си, за да намериш щастието си. Боговете видяха колко страдах, Сандия. Те знаят, че исках само да бъдеш щастлива. Задушавах се, Сандия. Не вярвах, че боговете ще ме накажат и ще ми отнемат най-любимото същество. Но те бяха милостиви. И те пощадиха, Сандия. Боговете бяха милостиви към мен. दिया और बाती ओ दिया और बाती जरा
Направил си го заради мен, а аз не успях да разбера. Аз бях твоя жена, но не успях да прозра в сърцето ти. Адаптация VMS.